В събота, 2 дена след празника на влюбените, ще имаме шанса да чуем в клуб Анонимус след 22 часа една от най-атрактивните млади рок банди на България, група Севи. Те свирят софт-рок, създадени са през януари 2010, съвсем скромно като съществуване 3 години. Всъщност, до сега обаче те имат вече много награди. Най-интересното е, че те изпълняват авторска музика. Бандата е създадена от Светлана Близнакова Севи и Рали Велинов, а членове са още Таня Апостолова клавишни, Боби Зашев китара и Павлин Иванов барабани. Нестандартният софт-рок стил на групата бързо печели интереса на публиката и те се изявяват в редица български и чужди телевизионни и радиопредавания. Били са почти във всички национални радио и телевизионни канали. От 1 януари 2011 година групата е добавена към златния архив на Българското национално радио. Но още в началото е интересно, когато са създадени, те печелят първа награда в конкурса на Sonic Band България за авторска музика. Хубавото е, че миналата година те се сещат в средата на март да станат инициатори на един рок-маратон, който е 23 часа и половина рок-маратон, и всъщност събират свои колеги, които по същия начин като тях сами композират своята музика. Така че русенци ще имат шанса да се срещнат с тези прекрасни млади хора, които вече толкова успешно се изявяват народна и международна сцена. Повтарям отново, на 16 събота от 22 часа в клуб Анонимус.